новото видео. Какво става, хора? Добре дошли в новото видео. Какво става, като добре дошли в новото видео? I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day, it'd be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just lose it. Have no shame about it, yeah. Can I need to see if I succeed? To see if I believe? They're looking up to me. They want the best of me now. Best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now. Best of me now, best of me now, best of me. To God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. They're looking right at me to see if I succeed. To see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now. Best of me now. Best of me now. Best of me. They want the best of me now. Best of me now. Best of me now. Best of me. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Oh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out.
Аля, ставай тетрадь, зачистишь апартамент. Първото хора, току-що се събудих, или ме събудиха по-скоро, както видяхте. Нека ви разкажа набързо какво се случва в последните няколко дена, понеже искам просто да е кратко и семпо, така че нека да започнем направо от деня на фен срещата, която видяхте. Първо, нека благодаря на всеки, който дойде, всеки, който тренира, всеки, който поиска да се снимаме, да се поговорим малко. Беше супер готино, отново благодаря много и се надявам, възможно най-скоро да можем да организираме друга фен среща, на която да съберем още повече хора и се прекараме още по-добре. За тези, които не са били там обаче, това, което се случи, беше, че 12 часа всички пристигнахме, пихме по един протеин, някои ядохме и протеин от бар, след това отидохме в залата, започнахме да разграяме, да тренираме, тренирахме около час-два, след това започнаха някакви снимки, местихме се нагоре надолу из залите, продължахме да тренираме, продължахме да снимаме, говорихме с супер много хора, накрая имаше един push-up challenge или общото предизвикателство за лицеви опори, в който участвах и в който загубих много яко. И след това общо се направихме една групова снимка и се прибрахме всички, като ние от отбора на Бъбдарест първо прибрахме се, поръчахме си 4 пици, отново изядохме ги всичките. След това решихме просто да се починем малко, понеже бяхме всички доста изморени, някои или доста малко от нас бяха спали изобщо като цяло, така че някои от нас дори спаха, други просто се лежаха, ядохме и така нататък. И след това вечерта решихме да поизлезем малко из Бургас, аз лично за първ път посещавам града, мисля. Или толкова съм го посещавал преди, е било преди доста години, така че за мен беше супер интересно да видя какво представлява. Та излязохме, разходихме се и лично останах супер доволен, наистина е доста красив град. След което си прибрахме, говорихме още малко до към 2-3 часа през нощта и легнахме всички да спим. На следващия ден обаче се случи ето това. Господин Козмов умря. След плажа, който видяхте, отидохме в Хепи, поръчахме си всякакви глупости, не на всякакви глупости, оставихме около 261 лева сметка, мисля, че беше общо, което не е никак малко в крайна сметка, но пък се забавлявахме, беше готино. След това обаче повечето от хората, които бяха тук, си тръгнаха и останахме само аз, Ради, Ана и Наско, момчето, в което живеем в момента. Та въпреки това, че бяхме малко хора, вчера си говорихме до около 2-3 през нощта. Та така хора, прибрахме се, Николай тренира, Радо тренира. Ние се разходихме сестрата на Радо. И така, това е твоя влог. Ники, това е твоя влог. С твоята камера, какво ще кажеш? Аз го приключвам, което спочте вчера, ама няма така. Карай. Имаш се един тази вечер. Има го на запис. Ради, къде е това? Да. И аз върне. Да. О, тук какво си имаме? Какво врабче? Ма бе, госпожи, се дръмава да не ходите някъде на вечера. В отделска стая 106. На вашите услуги. Тук гледайте, вижте как я издокарам. Чак след това легнахме. И ето ме днес събудихме около 10:30 сутринта. Ако чувате някакви прахонокачки навън, това е защото сестрата на Радо чисти в момента и аз би трябвало да чистя, но все още се занимавам с това видео. И нека ви обясня какво ще правим днес. Като за начало, първото нещо, което трябва да направим е да седнем и да закусим. Там плачен на яйцата ще стане по-уникално. Между другото не съм про до сега да слагам някакви такива неща. Я съм обедно ги на първи път. Така е. Това ми харесва. Не съм покрива въобще. Така да. Бъв майко. Добре да буче. Вау. С шоколад. Я това отмърши. Какво е това? Бъбдарест. Атара. Става за нещо. Хай ще се получи, ще го пасхайте на вкус. Тук си направихме и другите. На пъфит. Шоколад с яйца. Други си направихме яйца, тортили, коти чиз. И така общо взето. Кафенце. Художника тука.
Направих и часе. Хо-хо! Другото нещо, което може да се случи днес, е да отидем на плаж. Третото нещо, което ще направим днес, е да отидем и да направим една тренировка. Това беше всичко от мен за днес, хора. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало, надявам се да ви е било полезно и интересно. Ако е така, дайте един палец нагоре, абонирайте се за това видео и ще се видим в следващото.